Хайде, слънчице. Хайде, покажи ми как рисуваш снежинка. Хвани си правилно четката. Аз съм ти сложила. Имаш още много. Хайде. Имаш, мамо, имаш, не. Използвай си го всичкото. И хубаво го намажи. Виж колко много има напластено. Ето тук, мамо. Точно така. Хайде, обери си хубаво с четчицата. Чакай сега. Чакай, мама ще остави тук. Момент. Взема тази четка, че всичко ще направиш ти с боичка, мамо, тук. Хайде. Дай мама да го събере сега. Виж колко много имаш тук. Ето тук. Хартия. Хартия ли имаш? Нямаш, мамо. Ето виж. Ето така си намотай си четчицата. Ето е сега. Взимай да работиш. Ето, мами. Какво не искаш? Другото ли не искаш? Добре. Добре, мама. Хартия. Избърса ли хубаво четчицата? Добре, избърши я хубаво, мамо. Хей хом. Хей хом. Вървим към своя. Не пей. Добре, няма да пея аз. А ти ли ще ми изпееш една песен? Боята хартил. Изхарчил си боята, да. Сега по салфетката ли, мамо, ще рисуваш? Не я изтисквай. Да рисува ли? Изтисква от мократа кърпичка течността по масичката. И я размазвай. Как ще измия, мамо, после масичката? Зайче. Стига я стиска тая кърпичка, мамо. Изпрати поздрави на баба и на дядо. Кажи, обичам ви. Обичам ви. Всичките. Нацапах. Нацапа ли се? Добре. Ти какъв ще ставаш, мамо? Илко. Илко, няма ли да ставаш батко? Да. На кой ще ставаш батко? На Илко. На Илко. А сега кой си, мамо, ти? Как се казваш? Илей. Как, мамо, се казваш? Как са ти трите имена? Илия? Илко. Зайце да рисува. Зайце да изтисква. Какъв е тати, мамо? Малък. Малък и още? Мама Райна малък. И мама Райна е малък, добре. А Гого какъв е? Малък. И Гого е малък. А кой е голям? Колко малък е. А ти какъв си? Илко. Илко е? Голям ли е Илко? Не.
Малък е Илко. Не. А Чичо и Мира какво ще си имат? Колко? Какво ще имат Чичо и Мира? Колко? Гого ще си имат. Да. Ми ако се окаже герганка? Изчисти ли хубаво? А, маменце? Много хубаво изчисти, мамо. Илчи. Писе. Рисувай, мамо. Ще ти взема капачката. Нарисува ли снежинката? Я ми покажи какво си нарисувал. Хвани я в ръчичката, вдигни я и ми я покажи какво нарисува ти. Снежинка, я да я видя. Снежинка. Я вдигни, че така не се вижда как лъска, мамо. Вдигни я на високо да я види мама, да я снима. Хайде. Вдигни я и ми я покажи, ето така. Хоп, да видим лъска ли така. Лъска, лъска. Да видим тук. Не си личи, мамо, как лъщи. Мамо, фути горе. Горе ще закача. И сега. Аз ще не своя. Още ли ще нарисува, Елко? Хайде да видим, мама, горе какво сме закачили. И снежинки. Да видим, лъскат ли те? Не ти. Не ти. Свети. Не ти. Чакай, че тук тази се отлепила. Тази. Ох, чакай. И още. Ох, да снимаме и още. Чакай, че не навсякъде става. Всичките, които Илко ги е отцветил, мамо, да се видят колко са красиви. Нали, маменци?